В неделя, в 1 часа през нощта, всички хора спят, защото утре са на работа. Но ние с краварката от левия ъгъл никога не сме почивали в неделя. Понякога работният ни ден продължава по 18 часа. Даже и моите приятели от Япония са дразнат на това нещо, защото се налага понякога да работя повече от тях. Но, какъв е резултата от това нещо? Резултатът е такъв, че вие имате 24 часов денонощен достъп до наистина свежо, прясно издоено мляко от нашата ферма. И едно много важно уточнение. В нашата ферма няма доячи, мърлячи. Доим аз и майка ми. Което означава, че имаме абсолютен контрол от доенето до машината, която в момента почистваме и която ще бъде заредена след малко с топло краве мляко, което вие може да си купите по всяко време на улица Дарвин, номер 7, където се намира нашия млекомат.